Дай количката. Айде, давай. Ай. Марко! Гледайте как са работи днеска така. Това се държи за количката. Пълнят гуми днеска. Подготвят се за състезание. Ето Живкока. Де се подпира на лопатата? Сега ще снимем него да го видим. Я да видим кой той. Той е дядо Вифър. Фанал белът. Тук тянката. Герги каличката, румбата. Бригадата днеска е сериозна. Работна група, Гледайте ги, те момчета, гледайте ги. Там има пък кибици. Да ги приближим малко. Там шампиони разни. В някаква фенка има тук. От Стара Загора. Дошла да направи проверка. Как върви работата. Тук нашите момчета. Яко бачкат. Така, какво бъжи има руменчето и толкова. Днеска ползват за магари.